Давай! Опа! Да мога да зацепи предното. Дигна кантара. Имам въже, мога да го вържиме. Че това тебе къде ще дръпне. Чакай, ако седнем на предната. Чакай, ще седнем 3-4. Не, това обясня на корем, само с бутане, няма стане иначе. Ако те бутаме назаде, не мога да качи задни. Да, и после го засила. Да. Айде! Ма трябва да се го хватим. Айде! Айде! Чисто офен точно. Ама бегайте настрани, защото ще дам газ да не ви напъда. Дай. Това още малко по-школо е до това. Не може, бронята отзад е опряла вече в... Изправи вода и газ. Йори, назад! Назад не! Не бе, напред. Ама изправи волана, може би. На къде е в момента? Надясно завърти леко. 2 оборота надясно. Дай. Още. Дай. Кажете им да се дръпнат. Пазите се. Дай. Ап, да. Стига. Върни малко. Ляво малко, ляво. Не, дайте да се качим отпред. Не, заедно. Нищо и няма. Дайте 100 човек сме, дайте ще го стигне, бе. Дайте, пред ли, бе? Дайте така, че... Малка, ще тръгнеш, ще паднеш пред... Ще паднеш пред джипа, бе. Ще мине пред тебе без да остане. Няма файда, отзад по-хубаво да бутаме. Ама това няма ще да пусти отзад и тогава да бутаме. Дай се, има ли някой АТВ да го вържи, бе? Не, Брутфорс да го вържи. Брутфорс да го вържи и той малко да го помага. Стига! Чакай сега! Чакай да ти помагаме са! Ма откъде? Да не му бутаме, няма място. Има тук за двама човека, мога да стана. Я пробай с пълен 10! Дай! Това автомат не е? Дай! Не, стой! Тя долу дига, не. Дай пак назад малко. дай назад. Гумите са му... Дървени са му гумите, обаче. Никакви не са гумите, те са пълнителни. Няма гума, да. Ай, какво прави така? Ауспуха. Няма проблем. Айде, да бутам от тук отзад, бе. Къде? Няма отзад, няма файда, не мога да ме издържа. Потреш. Малко накрая да бутаме всички просто. Как да минем, бе, Олжи, бе? Как да минем? И аз как минах, случай от тук. Стига! Пак напред. Айде тогава отива. Дай. Давай газ! Давай напред, дай. Пусни пак, ама леко. Върни леко, Йори. Ой, дай назад пак да засилиме. Чакай. Ама леко е. Много леко. Седи малко. И още един да дойде. Беше прекатарила. Дай да седнем двама души отпред и отзад ще заклатиме и ще дойде леко. Така няма да стара се засилка и ще само се пира отдолу. Ама те след си кои трябва. Айде, добре. Дай напред. Чай седнем това. Не, ще я тисне на катоя, бе. Тя малко трябва. Още един човек.
Чакай. Пред това ли? Ще паднете пред джипа. Нено, да Няма няма от тази страна скочи. Няма. Мръди оттам, мръди. Чакай, стой! Опа! Елате, ело сами ти, ело ще я бутам, ело май, ще я бутам. 3, 4, ай! Ай! Давай! Чакай, дай едно уважение да закачим молира, о! Не назад, вече. Чакай, дай се с едно на тебе да й помагаме малко. Това моето има ли въжето? Има въже отзад.